остро, конкретно, до точката, в целта, това е, голямо е, сложно е, тежко е и все пак, трябва ни точно по темата, to the point, английски. А, както ви трябва центъра на мишената, не си има 1,8 да, мишената е голяма. Ако сте виждали мишена, колко е? Три кръга? Да, това, което ти трябва е центъра. Цели центъра. М -м? Цели центъра. И съответно, ще бъдем кратки, или поне аз ще се опитам да бъда кратък. Буквално си записвам и в момента, докато ви говоря. Бъди кратък. Бъди кратък. И говори по темата. Говори по темата. Не се разсевай не се отклонявай. Пише го, докато го говоря. Не се разсеявай. Не се отклонявай. И така, ще ви чета числата за тази седмица. Отклонявай. Удивителна. И съответно ще ви казвам а, някакви идеи, съответно прочити. Днес имаме деветка. Деветка, а, която се състои от единица и осмица. И а, бих казал така. Днес аз съм несъвършен. А, знам се, че съм несъвършен, а, смятам да дисциплинирам тази несъвършенност. Припомням ви Адам, Адам, който е практически правдителя на всички нас и изобщо идеята за Адам, символ на Адам. И ако си спомните на Адам, му се налага да напусне райските предели, съответно а, той някъде е в изгнание на заточение. Къде? По по-низките нива на света. Нали така? Прокуден, даже мисля, че има един специален ангел, или не е серафим, който е сложен а, специално а, за да не допусне връщането на изтърсаците. Адам не може да живее на нивото, на което е създаден. Адам живее на по-низките нива. Защо? Защото си е позволил да се разсея. И защото си е позволил да се занимава с нещо периферно. Някой от периферията го е занимал. А, някой периферен мой е казал, виж, аз съм централен. Дай да пробваме нещо по-така, по-периферно. И за известно време периферната дейност на тия двамата, подбудени от една друга периферна идея, а, периферната им дейност е станала централна. От където почват едни срам, вина, едни неща, един гняв, едни лъжи, едни особени идеи. Та така, ще се трудиш, ще си изкарваш а, прехраната с пот, а ти пък ще раждаш с труд и мъка, а ти пък ще пълзиш по земята. Че си много тарикат, нали? Защото отгоре ги съветваш, сега ще седиш най-долу и ще газда, а ще сте си врагове. Нали? Ти и твоя събеседник, съветника, който развали, който разтури нашия съюз, сега ще има разтурен съюз. Ще бъдете врагове вие двамата или вие двете, както искате. Та така. А, днес имате деветка единица, което означава знам, че аз съм несъвършен, значи ще работя по несъвършенството си. Тоест, знам, че съм в условията на падналост. А, живея на по-низко ниво. И съответно, замесен съм от един особен хляб, Uh, добре, в пръста вероятно има някакви несъвършенства, от друга страна как ме харзунаха тия, къв троянец ми вкараха, троянец, троянски кон, който не знае, това е жаргонен израз uh, и така. Значи uh, някакъв бекдор явно са ми оставили, някой го е no. това са термини от така, хай, хакерството и кракерството на времето нямаше термин cyber security, но да, в някакъв смисъл cyber security. И съответно my system is compromised. Системата ми е компрометирана и сега ще живея в компрометирана система с други компрометирани. Отчакайте, част от тях са наруени от мен лично. И така, по точката, понеже днес е деветка, деветка означава Марс. Значи, знам, че имам проблеми с Марса. Тоест, Тая седмица ще изхождаме само от това мрачно осъзнаване, че сме на минус и ще гоним нулата, или поне ще гоним да не задлъжняваме. сено. давам ви друга метафора или друг пример, аналогия. Предприемач, всеки от нас е предприемач и съответно е на минус. И, окей, значи оставам тази библейска а, метафора от, а, от битие, книга Битие, от Петокнижието. Слагаме я на страна за известно време и се хващаме за бизнес перспективата и Така Малкото предприятие, дека, да което имаме частно. Всеки един. И така, аз съм на минус. Знам, че съм на минус. Не мога да си позволя повече да, да задлъжнявам. Не мога да си позволя да съм се на минус. Или повече да бъда на минус. Ок. Деветка. Не съм Окей с Марса. Не съм добре с Марса. Не съм добре с Марса. Може да означава, например. Uh, не съм достатъчно бодър, не съм достатъчно жизнен, не съм достатъчно пробивен, не полагам okay. достатъчно усилия, мързелувам, тъпея, uh, когато има конфликтни ситуации, не, не бягам, не участвам, малко се прана, смахна. И съответно, като усетя някой малко по-силен и отстъпвам. Мекошав съм. Ето, това е по деветка. И съответно, какво означава работа по въпроса? Ами не мога да си позволя да бъда повече мързерив и мекошав. Не мога да си позволя да се разпадам. Да унивам, да съм апатичен. Нали? мъж жена няма значение, това е деветката. Не съм аналитичен също, деветката е свързана с аналитичност и разбира се, разфокусираност. Деветката е фокус, което означава, ако имам проблеми с деветката, значи съм разфокусиран. А, значи са хилядите неща, ама никога е едното нещо. Нали? Не? С кого занимаваш с всичко? Аха, значи с нищо. В кое си добър? В всичко. Значи в нищо. Тоест, може да си, Кой обичаш, всички обичам. А, такива неща. Не можеш да се концентрираш, не можеш да разбереш кое е главното, не можеш да подбираш. И, и това е голям проблем. Между другото, ето ти единицата и осмицата. Човека в матрицата, или ако щете пионката, Бурмичката. Пионката на дъската или пионката в войската, бурмичката в, в механизма. Това сме някъде там. Тежка съдба, само че ние сме си я осигурили. Тая каша, ето ви, поемането на лична отговорност, между другото, което е проблем на хората с проблем на деветка. Тая каша, дето дето е сърбам, аз я надробих. Тая каша, дето е сърбам, аз я надробих. Ето ви точно и по темата. Въжи за цялата седмица. Та каша, дето я е сървам, аз си я надробих. Това е племена на отговорност. За разлика от постоянното еми то ми това, оправдавам се с другите, те са виновни, не вали, малко е тъмно, той не ми каза, тя не ми каза, ми то не се е получил съобщението, ми аз не знаех, ми тота та почтата е отишла в някаква друга папка, ето такива неща, нали? Човек, който има проблем с деветката, се държи така знам, че имам тези проблеми, значи точност, концентрация, отговорност, отговорността и по единица, днес все пак имаме единица, това е. Значи не мога да си позволя повече да, да влушам нещата под деветка. Утре имаме единица и двойка. Ето естествен преход, деветката и единицата. А, такива незрени неща. А, момчети, Дришлювци. Има и такива а, типични а, изрази, които няма повече да коментирам, но несериозни, безотговорни, разхайтени. Това е типичното. Не мога да си позре повече разхайтеност. А, и а, ние си носим разхайтеността и слабосилието, славата воля, славата дисциплина. Си ги носим целият си живот. Може да сме на 90 и пак да сме такива, нали? Може да сме на 3,6, на 26. Пак сме си такива. Нали, правим се на голямата работа, ама защото, защото така, имаме, имаме някаква чест, нали, въпрос на чест, ама тя е въпрос на, на тя е много особена тая чест на човека, който вече доста се е опозорил. И така, аз, значи, още веднъж, това е по-една отговорност, а, това кариене за другите, типично, пасивност. О, аз съм интроверт. Ми и аз съм интроверт. Ама имам, примерно, вече 7000-9000... 20 хиляди обучения зад гърба си. Интроверт съм, да. Не ми се говори пред другите, не ми се занимава, не ми се обяснява. Нали, някъде искам... Така, да не говорим и хората около мен какво искат за мен. Значи, не. Забравям за това. Не мога да си позволя да влушавам повече. Единицата да е слънце. Не мога да си позволя повече да влушавам нащата си по слънце. На минус съм повече, на минус не. Другото, което е всеки, който нещо е постигнал, ми е враг. Това е типичното поведение на комплексара. Втория, он е дето, нали, все а, гроздето му е кисел. Тоест, аз ако видя, че някой нещо е постигнал, почвам да измислям причини. Значи, едното е, че обвинявам другите, а, другите са ми виновни. Но другото е, ако някой е нещо повече от мене, аз обяснявам как този човек има нечестно предимство и за това нечестно предимство. Ако аз имах това, щях да съм е, ме нямаше да си нищо. Ето това А, когато не учиташ успехите на другите, когато вместо да се стегнеш и да направиш нещо повече със себе си, ти се отпускаш и ами те, нали, то баща му е с връзки, майка му това, той понеже работи в това предприятие, той, защото е забрави за това, не можеш повече да си позоряваш мекошалост, като някой е успял, окей, okay, кимни към него. Не е задължително да му се кланяш, не е задължително да го харесваш и да го почиташ. Може да е изрод, може да е някакъв урод, може да е някакъв мръсник, може да е мафиот, сети е тая. Окей, okay, да, стегнал се, направил си нещата. Най-малкото е там. Нали? Ако не ставаше за тази работа, ще, ще отдавна да е изпаднал. Той не е изпаднал. Значи някаква сила го държи. И някаква сила в него, и някаква сила отвън. Мисли за това. Окей. Okay. Ама не ми харесва. Не ми харесва, да. Направи това да ти харесва. Айде, почвай, сядай, займай се и хуквай. Или почвай да загряш. Защото, да глед... и гледай да не си иска учиш кръка на първата минута или на първия ден. Че утре не знам какво ще правиш, да нали. Защото имаш да тичеш 100 дни. 200 дни. Сега някой да не тръгне да тича, защото съм казал. Ням, няма, няма такива е спокойно. Едно, две, девет е утре. Две, три, пет е сряда. Сряда имаме сила за успех. И искам нещо да кажа за сила за успех. Така и така е двойка. Двойката е луна. Значи, а, ето това, което ви казаха Дам. Примера за Дам. Връщам се на него. Ти си двойка спрямо това, което си. Ти не си, ти не си единицата, ти си двойката. Тоест, повече от, повече от, нас, ето ви една цялостна идея, нали? Вчера говорихме за тъсаво, Вчера говорихме за плетката, за а, а, това, което е иначе вълна. Не, че е козина, нали? в един момент го превръщаш в каделя, каделята после я точиш в нишка, жичка пишат на разни места. Окей, okay, да, значи точиш, правиш конец, прежден конец и после този конец може да бъде използван. И всъщност това е работата по себе си. Нали? Но, тръгваме от там. Ти си сянка. Ти си сянка на това, което можеш да бъдеш. Ти си малка част от това, което можеш да бъдеш. Ето ви го пак. Хайде да се върнем на главната тема. Хайде да сме точни. Това, двойка. Ти си двойка. Което означава какво? Сравнете светлината на Луната със светлината на Слънцето. Или сравнете светлината в един облачен ден със светлината в слънчевия ден. Нормалното аз, което познаваме от миналото си и от днешния ден, е като този облачен ден. Ще бъде облачно. И малко с кюфтета. Ще не са точно кюфтета, мириша точно не мириш на кафета. А, да, да, да. Разбрах какво имаш Ама са кафеви, нали? А, да, да. Окей. Добре, това е. Значи, аз съм двойката имам да се върна към единицата. Не става въпрос да победиш онзи, който е преди тебе. Означава да се устремиш към това, което си. Действителност. Падна ли Адам има да възстанови този преди падането? Не знам. Може би да бъде нещо повече, но затова нямаме време да говорим в момента и не трябва. Значи, 2, 3 5. Това е сеята имаме сила за успех. Какво означава сила за успех? Сила за успех е точно тази идея. А представя си ваза, буташ вазата с лакът, без да се усетиш, тя пада и се разбива на плочките. Това, което познаваш от себе си, е по-скоро някакво парче, което някой е хванал, за да хвърни най-често. И, или неясно е защо да го разглежда. Ти този този ти аз, който познаваш, това е парче от щупената ваза. Още една метафора ви дам. Но това не е цялата ваза, а ти си цялата ваза. Откъде идва силата? Силата идва от това възстановяване на цялата ваза. Ти не си това парче. Ти не си това щупеното. Това. това е малка част. Да, стъкълце, да, хубаво, да, красиво. Със сигурност някои от нас сме събирали камъчета или нещо, което е част от нещо друго. Да, малката част ти не помня за цялото, но точно така ти, това, което ти харесва в теб или в живота ти, или което ти харесва по филми, книги, игри, това, ти, това те връща, това те приближава към цялото ти. Откъде идва истинската сила? Истинската сила идва това оцелостяване. Ти имаш да се върнеш отново, отново да преминеш, да си спомниш кой си и естествено да привлечеш тези различни части от себе си. И това започнахме на времето с такива програми, ден седен, ден, както в момента седемни сила, 7 сила за връзка и седемни сила за любов. Цялата любов на око е лъжа, измама и така нататък. Няма значение. Но, поквара, ама то, окей, okay. аз имам да намери истината. Да, да има да намериш истината, означава да намериш останите ли същите парчета. Защото другия няма ти ги намери. Другия просто каже, е, виж, аз съм това, което ти липсваш. Абе, да, на някакво ниво може и да си ти. Ама май няма да стане баш така. Няма как другия да ти възстанови целостта. Другия може да възстанови част от теб, може да ти помогне да си спомниш част от тебе по-цялостна или по-възстановена. Но възстановяването и оцелостяването си е само твоя работа. Рехабилитацията не ти я е прави рехабилитатора, ти трябва да си я е правиш. Ето това е. Още повече, сряда е, сряда е деня на Тоест, нали? .е. срядата е принципа на лечението. Ти имаш да си излекуваш. И така, Откъде идва сила за успех? Ето ние имаме протекция. Сила за успех идва от това, от социалостяването. Не, не, аз не съм това на парче. И в този смисъл, нито един инвеститор, нито един съдружник, нито един приятел, нито един ортак, нито един какъвто и да е мъж, жена, не може да ми възстанови това. Няма как да ми го възстанови. Кое? Цялото ми. И така, двойката, моната, имам проблеми с двойката, не мога да си позволя повече да губя. Двойка, ам двойка е това пасивното, нали? Пасивното, ам, потуленото. Разбира се, много неща можем да говорим. Проблеми и по двойка няма смисъл. Вече засегнах някои от темите. 3, 4 3 е четвъртъка. Имам достатъчно проблеми с вярата имам също проблеми с оцелостяването. Между другото, оцелостяването е точно това под тройката. Ти идваш от на друго място. Ти идваш от райските места. Мо... Са, някои от нас сме минали за по-бързо през затвора или през зала. Някои стотин пъти. А, но, айде да кажем, ако върнем лентата много, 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 много по-назад, идваш от на цялостно място. А, всъщност си го забравил. Забравил си принадлежността си. Оттам идва проблема. Имам достатъчно проблеми с вярата, имам достатъчно проблеми с това оцелостяване цялото, от което съм част, цялото, с което съм във връзка, нали? това е, не мога да си позволя повече да губя по вяра, не мога да задължнявам повече а, и, и тук не става про за религиозна вяра, защото човек, който е счупен и човек, който е назад, ти дори да му дадеш вяра и религия, той ще вземе нещо, което го чупи още и което ще го чупи съвсем след малко. Това е за въпрос на, на, на време, вместо да падне, да се увеличи това бреме. И така, петъка 4, 5 и 6, четворката е проблеми си имам, достатъчно престъпления върша, достатъчно престъпни мисли, да кажем, чувства имам, не мога да си позволя повече престъпления и не мога да си позволя повече негодници и престъпници около себе си. Това Ако човек е престъпник, а, нали разбираш, първо, че, че съм слаба ракия, слаба ракия съм, че ми е слаба, не знам как се нещо това нещо, ангелите са ми слаби. И просто като знам, ако се събера с други със слаби ангели, аз не стия, че съм мекошав и развратен. Ами и още някой мекошави и развратни. Ама те са в поддем, Ударили се едно за отскок. Нещо им е кликнал. И сега не. Далеч от тях. Далеч от вас. Окей. Просто като се знам кой съм, стоя надалеч. Ето и типично. To the point. Да, остро. Малко като акупунктурист. тази тема за седмицата, малко и така хирургическата имаме да мислим. Нали? Та, да, не. И освен това, някои от нас знаят, прино, не се а, не менажират добре нито пари, нито бизнес. Като не менажирам добре бизнес и пари, няма да се занимавам с бизнес и пари. Не и по този начин. Нали? а, ако знам, че ме връткат, или ако знам, че сам непрекъсто се набутвам в някакви гадни истории, в които ме връткат, или аз се врътвам сам през другите, не. Thank you. Ще си намеря нещо друго да правя. Явно, нали, имам лоша карма по това. Окей. Okay. 5-6-8. беше ка 5-6-8 е съботата. А, не мога да си позволя повече да губя заради лоша комуникация и лоша връзка. Значи ще, следя за това. Забравям за това. Нали? Необщителен, а, освен това смотан. Говори винаги, казвам нещо, трябва да ме питате още пет неща. Нали? Место да го кажа в едно изречение за 10 секунди. Аз чакам да ми зададат въпроси, па изяснявания, па точнения, справки в седмо, там или в шесто район, а я забрави. В смисъл, не се дръжа така губиш си времето, губиш си живота. По-тайно, по-тъмно, тихо, малко ме баре, бе. Нали, и не се неясноти, и не се такова, какво беше а, риба в мътна вода. Ако имам такова поведение, м -м, това е между другото и за неделята, като е характерно 5, 6, 8, 6, 7, 1, 4, това са удъкта и е неделята. Ако имам такова поведение, не мога да си позволя повече да действам така. Тихо, мълко, неясно, неразбрано, смънкано, смотано сблъскано, потулено, по такова, по заметено, ама не сам, по замито, ама не, по наплюто, ама баш. Да, ясно. И така, внимавайте се с това. А, лоша комуникация. И разбира се, отново шестицата се връща в неделя, на 6 и 7. Но а, така, мисля си за това. Един е голям проблем от мащабните проблеми е егоизма. Не мога да си позоря повече егоизъм просто фалираме. С моят егоизъм просто фалираме. Нали? Това е един, и един проблем. Трябва да реша въпроса. Uh, to the point. Това е, това е, основната тема. И другото е uh, материализъм, буквалност. И, и, то между другото е свързано. Нали? Просто аз съм едно цяло, обаче гледам нали, да има за парчето, за щупеното парче да има. То какво да го правиш човек? В вазата поне нали, да не можеш да нарежеш вода и да сложиш цвете. В стъклото, щупеното, какво можеш да направиш? Освен да се порежеш. Стига ми толкова. Айде, говори по темата, не се разсейвай, не се отклонявай. Точно.